Кадрите, които предстои да видите с това малко момиченце на име Пепа, са изключително брутални и не са подходящи за хора с слаби сърца. Вижте само нежната му и тъжна физиономия. Стой надалече. Сега ще видите на какво съм е научила след дълги години на дресировка и усилено обучение. Хайде, Пепи! Ела тука. Ела тука. Сега. Хайде, донеси го. Мерси. Добро, куче, добро. Ела тук, ела тук.